Здравей, Ива! Ти си част от нашия лагер в Китай. Кажи ми, какви са твоите впечатления от това да учиш езика тук на място? Откри ми се един изцяло нов свят. Много съм благодарна за възможността. И по такъв начин, че се предоставя възможността, че сякаш е на игра и не е чак толкова сложно, което не съм очаквала от китайския никога. А успя ли с местните нещо да кажеш, да се посмееш? Как реагираха те? Аз изучавах езика с китайка, която също знае български. И с нея, след като научихме няколко забавни думи, успях да се пошегувам с местните в метрото. Супер! Ако искаш и ти да преживееш Китай по един необикновен начин, да научиш първите си думи на китайски, то тогава разгледай линка в инфо. Пътуването се организира в партньорство с Euphoria Travel, лидер в туристическите програми.